Име? Звезда. С какво се занимаваш, Звезда? Художничка съм. Кога не после ще се видим нормално? На хубави картини. Това твоето е правило. Звезда е завършила Голдсмит в Лондон. Успя да ме убеди за студио визит. Ще се справиш ли? Ти си звездата тая вечер. Готова ли си? Ти май не си гледала новините. Звезди чух, че вируса идва при нас. Намираме се в сложна епидемиологична обстановка. Заради вируса затварят всички галерии, театри, всичко. Всичките си пари дадох за тия дисплей. И сега какво? Здравейте, аз съм Звезда. И днес на 13 март трябваше да се открие изложбата ми в галерия Квадрант. Затова в този момент се трансформирам в изложбен обект. Аз ще бъда сама, тук. До края на локдауна. Когато и да е този край. Торете едно перде! Дразните хората. Ще се глобяваме. Това е арт-перформанс. Трябва да ти направим рекламна снимка. Не искам да участвам повече в реклами. Нали знаеш, че като излезеш от тука, това е края. Нещо друго няма ли? За 100 лева толкова смила.